точно 5 часа и 9 минути. Станах преди 1 час и започвам да тръгвам да забирам хората. Трябва да отидем до Малево, да минем през 2-3 места в Хасково и тогава вече може да отиваме и да се чакаме с останалите и да тръгваме към Шипка. Днес е точно 3 март. В принцип ще да е добре да виждам нещо поне през един от прозорците. Сега този е малко окей, ама малко ми е замъглено. Добре, че съм с тази кола. Имаме фарове за мъгла, иначе грам нищо. Малко се чувствам, все едно съм в Need for Speed 2015. Ама това е хубава игра. Човек, нищо не се вижда. Буквално нищо не виждам. Гледай да пусна дългите врат в айдато и нищо не виждам, буквално. Тук няма и лампи извън града. Си викам, аз хубаво закъснявам с 20 минути и сега ще карам малко по-бързо, ще взема този път. Добре. Сигурно няма видя даже отбивката и шира в Конуш. Пак там отидали, сигурно ще получа нервна криза и ще анулираме цялото пътуване. Бах ти мъглата, човек! Намерих жив човек! Пред мене има жив човек! Не мога да повярвам. Наистина не мога. Стигнахме. Не в Малево, но в Манастир. Ето тук сме пред хранителния магазин. Поради бавното движение по тези пътища, Стефан ще го докара до тук. Даже след малко е тук. Аз го чакам и си настроявам Spotify. Защото не ми се слуша от YouTube. Казвам, че не е станал. Часът е 6:30 точно. А таблото е Коледна елха. Кажете ли нещо на камерата, деца? Вие не се виждате, защото сте черни. Бахте черните. Който не може да се позволи да сложи GoPro отпреди. Да. Камера за 3000. 4. Иначе пътя е много красив. Как се правила? И то от тръгилът. Сега да имела си, имам хубав. Ако имаше брони, нямаше простреляно. Там е чаре се. Не фърляш хубавата си дим зад него. Сега знаем това. Слушайте с колите. Да. Може да провериш това знаме.
Опа! Айде, Рамбо. Гопе, бутай емео! Бутай емео! Пусти ми роки песента! Нямам обхват. Как нямаш обхват, бе, брат? Мултимедията няма обхват, бе, брат, ми бъдат песните. Коста, как сме? Да, бе, нормално. Ама виж, че има движението на срещното, бе. Това още спре. Да не са бута надолу. Ама те спират движението от тук или... Това да не спират движението в лявата лента? Не да там на два автобуса, дете мога да се размива. Нищо не сме качили. Мама му де. Еба, не са майката. Нищо не от тук. А, не, абе, минали сме. Ти ако е значи, само свалям прозореца, докато минаваме покрай тях, то последния вика: айде, момчета, почвай бането. Брат, аз тъкмо... Те вече могат са горе. Ма ние тъкмо сканирахме стънката, че е пред нас и аз тъкмо да сваля джама и да му се развикам и той минава покрай мен и ма гледа, викам, няма да приказвам. То седи и държи колона, седи с приказва стъката и стъката с почарти, как колоната развърна напред. Ма не ми лап, мобет. Тя мина 3 метра, бе, брат. Семки да ядат. Я дай малко рам. Касвач има ли прекасвач? Бе, чицел. Ма, 3000 оборот. Емела ти много пръцкава, брат. По едното време сам да дадеш малко коя си, като много облачен. Аз това, защото той, брат, нали знаеш? Газиш ли, Не, виж сега, на седалката има отдушник. И той като пръдни... Той черно, ако си ял. Кой е ял? Луканка е. Луканка е, ей, Теодора го биеше за нея. Не го биеше, им се биха за нея. Не ми даваше. Имаше едно, няма да едеш. Не знам, ма сеята нещо. Сега я, че седи на едно място запаляна, чакай. Сеята май му отиде гарнитурата, гледай колко стана. Иначе той бая пуш. И аз това забелязах. Ма той това е 6, това кой ми е за? Хванах интернет, да се вържа към мултимедията. Ча да не е с бутото, фащаш ютуба и... А вие го правихте ли го? Да, Как го правихте това? вчера. И как? Как го правихте вчера? Сменихме предпазите, да. Ти в момента снимаш ли? Да. Тя тази карта да не е безкрайна. Това е зелен, не е кафяво. Абе, бай, баш говно си е чай. Треваева, човек, треваева. На нищо не мириш. Треваето, а деца изсипах на похода. Питай го! Да покажа ли на фотото? Да. Момчета. Отдиха на почти нищо не сме качили. И тук сме всички. Моето е леко леш. И ко Гейлс? А? Гейлс? Не, Голям. гейма ми е топло, нали? Пък и чакай своим шалкото тук.
Тягна да стана по-яко. Давай самодолната фана. Знамето ще пази! Ай! Айде идвай. Снимам не, аре идвай. Почти стигнахме. Да, бе, да. Малко ни остава. Да, бе, да. Друг път малко. Само още колко? 8 километра? Мечка е страх, мен не е страх. Но така, мило. Мотората е страх. А, така. По стълбите трябваше да минем. Стълби ли? Стълби ли? Кои стълби? Майка ти как са халосах с това? Обаче, сам да кажа, че дивите бърка е много повече от тях двамата. Аз чаквах ти. Слизането ще е по-лека. Не, слизането е Колкото по-лесно. чист сигурно. Много пъти съм качала аз шипка, много. Тук няма, че ще вършиш по стълбите. Да, бе. Както сме го качили, така ще го излезнем. Да, Вучков. Боже мой, това има сили още. Гледам от София към през прозореца. Пичките останалите е така на широко. Дай чакаме останали. Погледни, това са само автобуси. Колкото ми вика, аз искам да стигна до стълбите с колата. Да, снимам ли? Снимам. Чухте ли го? Големия. Какво правите, деца? Какво ще кажеш въпроса? Какво ще кажеш Кой въпроса? ми взима израда, а? Ей, то големия тук. Ай, хазва вода, тръгвай. Ръка. Благодатна Мария, Господ е с тебе. Благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души. Нека възхвалим в песни пресветата, пречиста. Започваме слизане.
отделно от компанията. Защото ги загубихме и не отговарят изобщо. И още постеем на ДТК супер близко и направо е плюс. Още 10 км надолу. Малко горско да спестим. Стигнахме до колата. Как се чувстваш? Нямам крака. Имаме изминати 15,60 км.